Уважаеми господин Председател, дами и господа народни представители! Уважаеми господин Председател, моите почитания към Вас. Вие винаги проявявате необходимата толерантност към опозицията, но не същото прави Вашият заместник-председател. Влизам в ролята си на експерт по медицина. Знам, че снощи работихме до много късно и определено безсънието рефлектира в нормално психическо напрежение. В тази връзка искам да помогна на вашия колега заместник-председател, като ви дам едни таблетки, които да останете. Професоре, за да може спокойно да води заседанията, да не се опитва да заглушава гласа на опозицията, а по отношение на наложената ми забележка, аз ще приложа всички разписани в правилника процедури, за да я обжалвам по нормалния ред. Благодаря ви, моля, успокойте вашия заместник. Професоре, обжалвайте.